И здравейте хора, аз съм Гошко и добре дошли в новия епизод на Гарис Мод. Мор Гари. Май. Поне аз мога да снимам. И в момента го снимам. И мога да си направя скин, знам как. С английско S. Не е смисъл с английско К, например с българско С. С българско С това. В смисъл, нали в английския има една буквичка, която прилича на С. Не можеш да танцуваш. Абе, ти сигурно са си купила. Това ли ми е таблата? Не. В този клип се занимаваме с табли, които летят. Да, уе? Сетих се. Сигурно и вие сте се сетили, но аз нали съм тъп. Не, това бе. По някакво. Не! Сега е как го спълна той. Да, със зато. Хайде. Yes. Той живо. Май. Не знам. Сега ще пробвам. Хора, там се да за този епизод, абонирайте се, харесайте го и да. Защо? Това може да... Окей. And now, comments with Jacksepticeye. Сетих се. Къде да бе? Аз летя. Гората ще за този епизод, да няма се хайза и странен с скил. Само нещо, само да...